Наистина Петър Пашев е тук при мен. Добър ден, първо казвам на господин Петър Пашев. Вашето мнение за днешния двубой, загуба за Локомотив Пловдив? Моето мнение, аз честно да ви кажа, скоро, а може би и никога не бях гледал такъв матч. Нашите футболисти играха така доста добре, държаха топката повече време от отбора на Черноморе, но ако се изкара статистика, сигурно ще е 80 на 20. Две контратаки през първата част, отбелязаха ни два гола и мисля, че третия гол при дуспата, мисля, че това им беше единственото слизане до нашата врата през втората част. Страшно много пропуски, мал шанса, просто ни преследваше днеска до последната секунда. Изключително много кадрови проблеми се създадаха за вашия отбор и преди това имаше много контузени. Какво е състоянието на футболистите, които днес се напуснаха преждевременно игра? Ами, значи за Йохан Ласиман, доколкото знам, има леки разкъсвания на мускулни влакна от на бедрения мускул, а с Игнат Дишлиев положението е доста тежко. Отново скъсана предна кръстна връзка и това е, може би, така доста фатално за него, за съжаление. Изключително неприятна новина. А каква бе причината Кирил Котев да не стартира в днешния двубой? Значи имаше проблеми в адукторите преди двубоя и на разгряването преценихме и самия той, че няма да може да бъде полезен на отбора и затова предприехме тази смяна. Второто по време тимът на Локомотив Пловдив изглеждаше като този, който успява да създаде по-опасните ситуации. Стигнахте и до попадения. Какво обаче ви раздели след това от изравняване на резултата и вероятно обрат в двубоя? Значи не забравяйте, че тези два гола доста ни тежаха. Въпреки всичко успяхме да върнем един гол. И пропуските. Ние направихме страшно много пропуски от невероятни ситуации. Сега да не ги изреждам. Футболистите, които просто днеска нямаха никакъв шанс пред гола. Господин Пашев, благодаря ви много за това интервю. Желая успех на вас и на Локомотив Пловдив. И така чухам мнението и на треньора в отбора на Локомотив Пловдив, Петър Пашев.